Знаете ли, че в обикновените саксии на перваза може да се крие истинска магия? Не онази с пръчки и заклинания, а древната, жива магия на билките. Магия, която пази дома ви и носи защита, късмет, а и допринася за вашето здраве. Как да я използваме, за да обогатим живота, храната и здравето си? Останете с нас и ще разберете. В България сме благословени с истинско изобилие от билки и имаме дълга традиция в билколечението и отглеждането на билки в дома. Още бабите ни са знаели, за всяка болка има билка, всяка носи послание и всяка има своята сила. А сега е точното време да ги поканим в дома си. Розмарин е билката на паметта, здравето и защитата. Смята се, че ако имаме от него у дома, негативните мисли не се задържат дълго. Имаме дълъг клип за него с много подробности как да го използвате за магия и защита на дома. Мащерката е символ на смелостта. В древна Гърция я носели преди битка, а днес можем да я използваме, за да прочистим пространството и физически, и енергийно. Докато я ползвате, визуализирайте здраве и справяне с страховете си, ако имате такива. Ментата ни зарежда с яснота, а джодженът повдига духа. И двете билки се ползват за привличане на пари, късмет и нови приятели. Визуализирайте такива цели, докато готвите или правите коктейли с тях. Риганът е билката на радостта. Вярва се, че риган край вратата носи защита, а в кухнята – вкус и жизненост. Готвенето с него е ритуал за щастие. Това е билката, която пази дома ни от лоши очи. Салвията или градинският чай се използва от векове за прочистване на енергията. Можем да я използваме в ритуали или просто да я пием като чай, когато искаме вътрешна яснота. Босилекът носи защита, любов и просперитет. Смята се, че ако засадим босилек у дома, той ще привлича добри енергии и ще ни помага да запазим хармонията. Лавандулата е символ на покоя. Тя успокоява ума, пречиства съня и зарежда въздуха с деликатна лечебна вибрация. Засадена близо до спалнята, тя ни помага да се отпуснем и да сънуваме леко. Когато готвим с тези билки, когато ги поливаме, когато откъснем листо с внимание, това не е просто действие, това е магия. Създаваме свещен ритуал с всяко движение, всяко вдишване. Защо е добре да ги имаме в дома си? Те са непретенциозни. Можем да ги отглеждаме дори в саксия на балкона, но истинската причина да ги отглеждаме е, че така ще знаем, че не са пръскани или обработвани с химикали и ще подправяме храната си с нещо чисто. Освен това, те пазят дома ни и внасят добра енергия. Сега е моментът да ги засадим и да се радваме на зелената им свежест. Те ще се отблагодарят, не само с вкус и аромат, а с енергия и закрила, която тихо ще пази здравето и дома ни. Кои от тези подправки харесвате? Коя е вашата любима? Ще се радваме да ни кажете в коментарите и ще направим цял клип за тази, която посочвате най-често. Ако имате време, ще се радваме да видите и другите ни клипове. Ще подкрепите много нашият канал, който става на 1 година, ако харесате клипа и се абонирате. Довиждане и не забравяйте, че само от вас зависи да направите живота си магия.